Уважаеми български граждани, използвам възможността днес по време на дебата да се обърна към вас, защото и аз като вас съм български гражданин и продължавам да нямам обяснение за наглостта, която се демонстрира в пленарната зала вече 11-ти път поред по отношение на това, кой ще бъде председател на Народното събрание и по отношение на това въобще, уважаеми български граждани, това Народно събрание да заработи. Всъщност, на всички демократични избори вие излизате и гласувате за личности, които да ви представляват в българския парламент. И да, тук по-голямата част от политическите партии всъщност са представителната извадка на вас като гласоподаватели, колкото и да сте вие в такава ситуация, независимо от това каква е избирателната активност. Вие демократично, по време на предизборна кампания, сте ги слушали всичките тези, които днес са в българския парламент, с месеци наред да ви обещават как ще ви подобрят живота, как ще направят така да живеете по-добре, как ще се грижат за вас. Всъщност, след поредните седми избори, се оказва, че на тези хора грам не им пука за вас. Поради простата причина, че доста от тях са изпаднали в лични проблеми. Лични зависимости, лични страхове. Ежедневно в българския парламент не се говори за това какво предстои на нас като общество по отношение на програми, приоритети, битки на България да изглежда с уважение и с гордост в очите на европейските партньори като център на Европа, не просто като част на Европейския съюз. А в същото време пленарният ден се губи в редица почивки, в които по кабинетите, уважаеми български граждани, нещо продължава да се договаря. Защо продължава да се договаря? Защото на няколко човека в тази зала не им е изгодно да има редовни заседания на българския парламент. Тъй като редовните заседания, уважаеми български граждани, касаят програми, които трябва да се изпълняват и решения, които ние трябва да взимаме, за да живеете вие по-добре. Решения, които трябва да реформират системата, правосъдието, за да може вие да сте защитени. За да може утре, когато трябва да ходите в съда или под някаква форма Министерството на вътрешните работи или главният прокурор трябва да се разправя с вас, вие да знаете, че институциите на първо място работят за вашите интереси, а не защитават нечии чужди интереси, които ги държат като кукли на конци. Поради всички тези причини, уважаеми български граждани, които изброявам, днес отново наглостта и политическия егоизъм взимат превес в залата. Тъй като определени политически партии, въпреки срама, който преживяват в последните дни, продължават публично да упорстват и излизат тук на трибуната да ви заблудят, че всъщност го правят, защото мислят за вас. Не, те не мислят за вас. И ще ви дам няколко факти по темата. Кандидатурата на Демократична България по отношение на генерал Атанасов, имат, разбира се, право да я правят, но тя не среща подкрепа, уважаеми български граждани. Генерал Атанасов от момента, в който е издигнат като кандидат за председател на Народното събрание, е последен. Той дори не стига до балотаж. Това показва, че в залата няма определено мнозинство зад генерал Атанасов, а има няколко телефонни обаждания, които му казват вероятно стой там. Трябва да си кандидат. Независимо, че си последен и че се унижаваш, стой там, трябва да си кандидат, защото ние имаме интерес от това ти да си кандидат и по този начин да се блокира избора ти. От другата страна стоят БСП, ново начало, някои от колегите тук използват това определение, които въпреки бруталното унижение вчера, унижение, което като цяло, когато и да се изборите, според мен ще има тежка щета за тяхната политическа формация. Въпреки това, вместо да проявят мъдрост, отново днес абсолютно високомерно
излизат на трибуната и казват, че единственото решение парламента да работи е техния кандидат Наталия Киселова. Сега аз много неща, уважаеми български граждани, чувам в публичното пространство. Неща, които вкарват БСП в тежки зависимости. Хора коментират, че БСП вече е частна собственост. Че всъщност тази партия не се грижи за социалната програма на нейните избиратели, а се грижи за интереса на един човек. Говори се, че вътре тия, които контролират БСП като временни председатели, нямат за цел да извърват целият този път към социална реформа. И разбира се, всичките приоритети там, АЕЦ, Белене и всякакви такива неща, които ви говорят по цял ден. Всъщност, зора им е да станат председатели на БСП. Когато и да има конгрес, там то, който носи средствата, за да може един конгрес да се организира, им казва, е, внимайте, ако вземете някакво друго решение, може би няма да станете председател на партията. И това нещо, нали, срива самочувствието на тия, които искат да са важни днес, да излизат на трибуната и кажем, аз водя БСП. За съжаление, тези хора водят БСП към дъното на политическото блато. И това ще е като цяло резултат от действията им, защото вие, уважаеми български граждани, ще ги съдите по действията. Защото сега могат да излезат много хора да скочат да кажат, ти какви глупости говориш, тук няма такова нещо, но вие ще ги съдите по действията. Така че ако трябва да изключваме БСП като политическа формация и да ги оставим настрани с техните зависимости, задкулисни договорки и собствения им страх, тук по-скоро искам да използвам днес трибуната на Народното събрание да се обърна лично. Обръщам се лично към техния кандидат за председател на Народното събрание, доцент Наталия Киселова. Тъй като аз като български граждан знам, че вие не сте заклет комунист, част от структурата на БСП, член на БСП, част от изпълнителния съвет на БСП. Може би вие влязохте в българската политика заради вашите морални граници и принципи. Защото това, аз имам различно мнение по принцип. Всеки има право на мнение, нали? Но днес моето лично мнение за вас не е важно. Важно е общественото мнение за вас. Важно е какво казват хората за вас. Важно е как изглежда публичният ви образ пред тези хора. Важни са качествата, които гарантирате, че ще демонстрирате пред всички български граждани днес. И ако го оставим и това на страна, фактите от вчера ме карат да си мисля, че моралните ви граници не могат да допуснат нещо подобно днес да се случва. Защото, госпожо Киселова, в момента цяла една политическа група гори публичния ви образ. Унижава ви по най-безцеремонния начин пред очите на цялото българско общество. Не знам, вие, разбира се, имате право на лично мнение. Може да излезете тук и да се защитите или да отговорите, но в крайна сметка това, което ви причиниха вчера, няма причина днес да не чуя вашата позиция по темата. Защото ако трябва да избирам между партийните зависимости и морала на първо място, всеки нормален човек би избрал морала. Не знам всичките тези думи какво говорят. Какво ви говорят в момента на вас, как разсъждавате по тази тема, но като човек, който демонстрира безпристрастност по отношение на комуникацията с всички парламентарни групи, според мен трудно бихте си позволили такова унижение през изминалия ден. И да, аз ще ви кажа чисто математически как изглежда ситуацията. През нощта е имало много телефонни разговори. Така чувам. Може да не е вярно, но аз така чувам. И не само по отношение на вашата парламентарна група, по отношение на Демократична България. Защото математиката в тази зала, госпожа Киселова, е много ясна. Хубаво е госпожа Киселова да бъде на балотаж. Хубаво е първата политическа сила да ви подкрепи, въпреки че вчера лидера на първата политическа сила заяви публично, че ще сменя тактиката под някаква форма. Преди малко чух, че в крайна сметка хубаво е тактиката да продължи да е константна величина ежедневно, за да може
по този начин да не започне работа българския парламент. Може би първата политическа сила също прави услуга на някого в тази ситуация. Защото наистина по този начин аз съм сигурен, че колегите от Демократична България ще излезат да кажат: да, ние имахме кандидат. Той за пореден ден бе последен и няма да е на балотаж, но в сърце ни дава на балотаж да ви подкрепим, защото дясно стоящата партия, която няма нищо общо с фашистската идеология, която по-скоро такива партии като вашата, в която сте, изповядва в годините в исторически план, ще реши евентуално да ви подкрепи и това ще е страшна драма за тях. Защо? Защото по времето на сглобката, аз спомням, редица депутати на Демократична България гласуваха с Възраждане по редица закони. Аз сега съм подготвил, между другото, доцент Киселова статистика за такива като Явор Божанков, ще им скарам точните гласуване с такива като Възраждане. Редица пъти гласуваха с Възраждане. Но приемаме, че те, тяхният смокинов лист се казва генерал Атанасов. Добре, вашия смокинов лист кой е? Зад кого се криете? Този балотаж днес няма да реши нищо. Ще тласне държавата към тежка политическа, обществена и парламентарна криза. На 16 януаря вие сте конституционалист, знаете, че има избор за главен прокурор. И много добре знаете, че се прави всичко възможно да се забави времето за избора на този главен прокурор. Никой в тази зала друго нищо не го интересува. Важно е да се печели време. Господин Борисов също печели време като първа политическа сила, доцент Киселов. Може би чисто тактически на него му е изгодно. В крайна сметка ще има избран главен прокурор. Доналд Тръмп ще се закълне, ще стане поредния американски президент. Отново ще дойде предизборна кампания, той ще излезе и ще каже: аз ви гарантирам, че ще направя всичко възможно, но като дойде парламента, виждаме, че гарантира да прави всичко възможно, балотажа да продължи в тази посока. Това е негов избор, неговите избиратели ще го съдят. Аз ви питам, вас кое избирате, доцент Кисело? Избирате моралът или избирате да продължите да бъдете заключена в зависимостите на партията, която представлявате? Поради тази причина, господин председател, днес искам лично така да дам възможност да бъде тестван морала в тази зала, като доцент Киселова, според мен, като уважаван в обществото човек, при положение, че всичкото това казах, съм сигурен, че дори публично да не го признаете, го знаете, ви призовавам сама да оттеглите кандидатурата си.